не, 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 са скрити зад маски, самите са с маски. Наистина. Кой се е появил сега? Готови с меда. Чакай се на пълна устата с усмивки. Така ми се заяви медет и пчелички. Виждам, че има много. Народно читалище Напредък, град Шумен. Даровете природни срещу постиженията лабораторни. Шестето карнавално проследете. Погледите си към читалище Напредък насочете. Проблем важен, те ще ви представят с дарове на природата. Те се противопоставят на постиженията лабораторни. А така, пръскайте малко, браво. Това е здраве, вижте колко много мед. Не са ли много сладки? Нека да ги аплодираме. Хубав танц, макар и на бръмбара, сега го танцуват пчеличките, прекрасни. Те се трудят неуморно по поляни и градинки, прашет събират и вкусен мед трупат. За пример живота служат, но близо до тях лабораторен учен страшно сърно се труди. Видяхте само как се справиха с всичко това? Отиваме сега.